В навечерието на Хелоуин на 30 октомври 1938 година артистите от американския Mercury Theater, които разполагат с свое едночасово предаване в ефира на радиостанцията CBS, решават да поднесат на публиката радиопостановка по романа на Хърбърт Уелс «Война на световете». Замисълът им е да пренесат случките от фантастичния сюжет на територията на Нью-Джерси. В началото на едночасовото предаване един от актьорите обявява началото на радиоспектакла, но първо слушателите трябва да чуят прогнозата за времето, след това започва концерт на Рамон Ракело и неговия оркестър и музиката е прекъсната от кратко съобщение, че на Марс са забелязани странни ярки избухвания. 53 години по-късно в България, на 22 декември 1991 година, младите автори на телевизионната студентска програма «Куку» по единствената тогава българска телевизия, решават да повторят експеримента на американските си колеги и от този ден телевизията у нас престава да бъде същата. Макар и само за час, тя дава урок на цялото ни общество, че не е четвърта, а първа по власт. Стига само да поиска. На 41-ви път вие ще гледате студентска програма «Куку». И така, здравейте! Тази програма за първи път ще разгледаме въпроса: каква е вероятността да отидеш в Рим и да не стрелеш по папата? Уважаеми зрители, молим да бъдем извинени за прекъсването на студентската програма «Куку». Предварително обявената програма се отменя. Очакваме извънредно обращение на президента на републиката. Уважаеми зрители, очакваме включване от президентството, откъдето президентът на републиката ще направи извънредно обращение. Уважаеми зрители, добър ден! Вие вече сте с извънредния дежурен екип на българска телевизия. Току-що в студиото пристигна от щаба на гражданската отбрана подполковник Колев. Да, да. Уважаеми зрители, опитът от възникнали бедствия и особено от войната в Персийския залив показва, че нашето население е недостатъчно подготвено при авария в атомната електроцентрала Козлодуй. Уважаеми зрители, веднага, щом получим повече информация за създалата се извънредна обстановка, ще ви я предоставим. А всеки момент очакваме да се върнат и две наши репортерки, а други две очакваме с преки включвания от Народното събрание и от президентството. Репортер, редактор, продуцент, народен представител и евродепутат. Сценарист, писател, медиен предприемач, народен представител с коренно противоположна позиция от тази на предишния. При мен са двама от главните виновници за това вече 31 години за атомното куку да се говори като за журналистически феномен. Петър Курумбашев и Любен Дилов син. За да спазим признаци, така, да спазим всички правила, предлагам да се изказвате по старшинство. Това е актуално. По-голям от вас двамата, по-възрастен е Любодилов син. Въпрос и към двамата. Сега вече сте от другата страна на барикадата. Тогава, както се казва, вдигнахте кръвното на баяна рот, обвиниха ви в политическа провокация срещу правителството на Филип Димитров. Как гледате предаването «Куку» с днешните си очи? Честните очи на политици. Ами, съвсем откровено трябва да кажа, че нали, това е провокация, в добрия смисъл на думата, която отвори пред властта много проблеми. И ако и днес се случи нещо подобно, би отворило същите проблеми. Комуникационните канали, доверие на обществото в информационните средства. Представи си, ако тогава имаше същите социални мрежи, които има днес.
Нямаше да е възможно това предаване, нали така? Тоест, големият въпрос е единия. Нали, регулацията на медиите. Която от тук, като почнем, ще след една седмица може и да сме наченали темата. По-интересният въпрос обаче за мен, като човек, който се занимава с обществото, и ще го маркирам само с едно изречение, е, че тогавашното българско общество беше научено да чете медиите между редовете. Едновременно огромно доверие към официалните източници и абсолютната убеденост, че ще бъдат излъгани. Тоест, страшното на това предаване не е, че някой в прав текст казва гръм на Козлодуй. А че никой дойде... в прав текст не казва. А и напротив, гръм казва на Козлодуй. В Козлодуй нищо страшно не се е случило. Тук вече всички са убедени, че мамата си трака. Ще мрем. Страшно е, защото всички имат обица на ухото от аварията с Чернобил. Да. И защото са научени от пропагандния характер на медиите, че най-вероятно ще бъдат излъгани. И тогава въпросът политически, който трябва да се зададе, днес по-различно е. Дали днес хората... Имаме време да зададем и този въпрос и да ни отговорите и като политици, и като създатели на прословутото атомно куко, Петър. Само, че бъди честен. Аз не се занимавам с политика в момента, така че на мен една идея ми е по-лесна, отколкото на Любо, който е действащ народен представител. Аз си мисля, че тогавашните зрители бяха по-мислещи. Може би, за да направим и препратка към някакъв разговор за сегашните медии, но те бяха научени и да мислят, и да съобразяват това, което виждат. Може би и с това подвеждане, за което казва Любо. Докато сегашната ситуация, бих казал, че може би много повече, както има яйца от щастливи кокошки, мисля, че сега има много предавания за щастливи зрители. Напълно възможно е пред телевизорите в момента да седят хора, които изобщо да не разбират за какво говорим. Много вода изтече от 91-а насам. Цяло поколение израсна на фона на ежедневните фалшиви новини, а медиите и хората, които се изживяват като медии, станаха толкова много, че е направо задължително да припомним цялата случка, която все пак успя да промени телевизионната история у нас и да разчепкаме всички подробности около нея. И така, поредният епизод на Куку, както разбрахте, е прекъснат. Появява се официалният говорител, повтарям, на единствената тогава българска телевизия и с драматичен глас съобщава, че се очаква изявление на президента. Започва да се излъчва така наречения телевизионен резерв. Ще поясня за зрителите, това са музикални клипове или анимация, с които се запълват неочаквани паузи в програмата. Почва извънредна новинарска емисия, нещо, което окончателно ще шърди с зрителите, защото е необичайно и изключително рядко случващо се по това време. Материалът, който ни донесе подполковник Колев, вече е транскодиран и вие можете да го видите. Внимание! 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 Днес в 10 часа възникна авария в атомната електроцентрала. Всички незабавно да се приберат по домовете си и да извършат херметизация на предварително определените помещения в жилищата и да се остане в тях. Включете радиоточките и радиоапаратите. Да се прекрати движението на хора на открито и на транспортните средства, с изключение на крайна необходимост. Поставете противопраховите маски и подгответе личния си багаж и автомобил за евакуация. Вече е готов и репортажът на Маринела Липчева, която се върна преди малко от лабораторията по радиоактивни изследвания. Моля колегите да го покажат. Следовател, как можеш да твърдиш и да го разпространяш из цял свят, че в Козлодуй стана радиационна авария? Между другото, и тук, не ме разбирайте погрешно, а средства за информация, но да търсят нещо така по-свежо, сензационно. Трудно човек може да обясни как е възможно цели агентства по средствата за информация да разпространяват из света съобщения, които нямат допирна точка с истината. Няма допирна точка. Така че непосредствена опасност няма, няма откъде да дойде. За това, което сега говори, отговарям с главата си, както се казва.
Както сами разбрахте, уважаеми зрители, основания за тревога за сега няма. А сега нека чуем дежурния оперативен от Военно-медицинска академия, с когото се опита да се свърже по телефона Татяна Ваксберг. Може ли дежурния капитан, мене слушам? Добър ден, нали говоря с дежурния оперативен в момента? Да, кажи. Обаждам се от българска телевизия, казвам се Татяна Ваксберг. Мог ли да получа от вас една информация? Колко са свободните ви легла в момента и с колко легла разполагате изобщо? Ами няма при мен такава информация. Защо се смееш през цялото време? Смешно ти е. Ами да, сега изглежда ретро, смешно. Но си давам сметка и колко плашещо изглежда. Искам истината. Цялата истина и само истината, като в съд. Макар че за съда ще поговорим малко по-късно. Аз работя от 30 години в телевизията. Това предаване е създадено една година преди да постъпя като репортер. Участва половината телевизия. А след това изведнъж излезе така, че сякаш никой не е знаел какви ги вършите. Предаването е на запис. Най-малкото то е преминало през ОТК, което означава технически контрол. Макар и да не сте били щатни към телевизията, сте имали някой, който е отговарял за предаването от страна на телевизията. Как започна всичко? Първо, как ви хрумна идеята да направите такова предаване? Аз искам да кажа, че помня, че писах изречението в... Помниш, Петре, едни паспорти имаше, които са да, поводаха рулона. Да, и до ден днешен ги има. И там трябваше да има кратко описание. На съдържанието на програмата. Супер обо, което започваше в навечерието на светлите коледни празници. Ще покарим зрителя да се средоточи върху изходни ценности. Някакво изречение без никакъв смисъл. Да, беше нещо като развитие на двустранните отношения между две държави. Да, да. Такова България и Нубия. Да. Да, а иначе за щатни, аз бях единственият щатен на Куко тогава, всички останали бяха нещатни, но си имаше, както ти казваш, иерархия в телевизията. И всъщност ти знаеш, че това да се гледа едно предаване в телевизията предварително под миловидното название технически контрол, всъщност идеята си беше, ако има нещо да се маха, да се маха на време, а не е, че нещо не е добро техническото качество. А освен това и понеже колко вече беше събитие, макар и само на година и половина, да речеме тогава. 41-то предаване, както става да, ясно. Цялата телевизия се прибираше и гледаше ново така колко, освен тия, дето трябваше да го гледат. Така че даже си спомня, че когато излезнахме по коридорите, защото събираме първи мнения, Милен Цветков излезна, който беше куковски кадър, вече беше отишъл при, мисля, че при Бригита Чулакова. Да. И каза, то пък вика, то бива съшито с бели коци, ама да. Нищо смисъл, от 100 места се вижда, че не е истина, нали? Той с окото си на телевизионер беше видял много белези, да че... Да разбирам ли, че всички са знаели, но никой не е предполагал каква ще стане? Не само това. Аз по това време работех, понеже, както каза Петър, мисля, че получавах на месец 19 лева хонорар общо, като някакъв важен сценарист на предаването. И работех в един вестник, който се казваше 1000 дни. И поради необичайния си формат и пълноцветно се печаташе в Солун. И за да се печата в Солун, трябва по-рано да бъде изпратен. И в неделята, в която щеше да се излъчи Куко, атомното, понеделник, излиза той, България, а бях написал една статия как предаването е пълен провал и че как па никой не получи поне инфаркт. Което беше, когато стане всичко това в неделя, трябваше ударно да се маха тази статия от... Слава Богу, никой не получава инфаркт. Да. Тоест, аз самия бях убеден, че няма да го има този ефект, който се получи. Може би аз бях извършил някаква част от там зловещата работа, защото всъщност бях говорил с всичките хора от новините и с Митко Цонев, които по това време Митко Цонев и Владо Берано бяха един изключително симпатичен екип, правеше новините в 23 часа, но и с всичките репортери, по-скоро всичките репортерки, които бяха ресорни. Защото в това предаване, за да предизвика по-висока степен на доверие, трябва да се появи човека, който ти редовно виждаш от парламента. На когото имаш доверие. Човека, към който виждаш от министерски съвет. За това отново след мъничко, нека да караме все пак стъпка по стъпка. На кого, признайте най-после, на кого изначално му хрумна? Кой беше този зловещ гений, който ясно... реши да направите, все пак да направите такова предаване? Аз спомням много ясно, че имаше голям спор. Значи ние събирахме 11 тази, спорехме по дни, не часове. Иначе голям спор и доминантните тези беше, едното беше Козлодуй, другото мисля, че ни дал много горещо го защитаваше, беше нещо се случва на военни действия на българо-сръбската граница.
Е, тогава имаше война в Сърбия и че сръбска войска или нещо се случва. А имаше и трето много забавно, и което може би аз сега съжалявам, че не го избрахме. А именно, че царя ще се върне в България и да призовем всички... Върнал се и да призовем всички софиянци да дойдат на Орлов мост, защото кмета ще му даде ключа на града. Цветя. По това време, кой откъде дойдеше, кмета даваше ключ на града. И щеше да е забавно, защото сигурно по това време излизаха 200-300 хиляди човека и така. А пък и цялата провинция щеше да се весели с софиянци. Разбира се, софиянци щяха да се веселят с нас, нали, като ни видят по улиците. Така че това бяха трите варианта, които бяха обсъждани. Не, че не ви се случи. Да, защо избрахте най-зловещият от трите варианта? В съзнанието на милиони българи аварията с Чернобил и до днес предизвиква абсолютно недвусмислени емоции. Да. Тогава едно подобно предаване, което може би дори не гледаш съвсем съсредоточено в неделния следобед, изведнъж те стресира и парализира дори, бих казал. За по-възрастните хора, за онези, които моментално са започнали да пият йод, да облепат прозорците си с тиксо и така нататък. Точно за това, може би, защото травмичният спомен от Чернобил беше още жив. Ние имахме включително в екипа си приятели, близки, чието роднини бяха летален изход, починали вследствие на горещите частици. Знаете, те развиваха рак на костния мозък и още други такива канцероми заболявания. И всъщност, наистина, по това време темата екология срещу атомна енергетика набираше скорост и в Европа, не само в България. И беше доста актуална. Да, не за българите в момента, но те като... Колко години има по това време? От 5 или 6 години са минали от Чернобил. 5 години. Точно 5 години. Така че темата, нали, ни се стори важна от тази гледна точка, този разговор. И затова и между другото, при обсъждане да се взе решение да се включи гражданска отбрана, да припомнят какво се прави и така нататък. Тоест да има и някакъв познавателен елемент, не само да е шоуто с прекъсване. Да поясним на зрителите, които все още които са от друго поколение, че това малко видео, което вие излъчвате, е видео, което хиляди българи са гледали по време на военно обучение, по време на обучителни срещи, защото се провеждаха такива и хората гледаха специално подготвени клипове за това как трябва да се действа в определени ситуации. Тоест, шока е пълен, защото изведнъж виждаш нещо, което вече си виждал и чуваш думи, които са те подготвили за една подобна ситуация. Няма шега. Освен всичко останало, каквото и да си говорим, атомното куко ще остане не просто поучителна шега, защото в него участват реалните лица на новините, които бяха единствените, на които безпрекословно вярваха българите. Говорителят Димитър Игнатиев, водещият Димитър Цонев, парламентарният репортер Зоя Василева, правителственият репортер Моника Янова, президентският репортер Екатерина Генова и топ-репортерките Таня Ваксберг и Маринела Липчева. Светослава Стаева, която също правеше скандални за времето си разследвания, репортажи, в които зрителите знаеха, че виждат и чуват истината каквато е. Мисля, че бяхме подценили факта, че ще ни повярват толкова много. Защото ние самите не сме вярвали, или поне аз мога да кажа за себе си, че ще предизвика такъв ефект. Ние наистина смятахме, че много по-малка хора, част от хората ще ни повярват. Но поради факта, че ти в този момент нямаше някакви коригиращи медии, да ги кажем, извън това, че нямаше социални медии, но и нямаше нито една друга национална телевизия. Сега по това време, сега вече има поне три телевизии с национален обхват. Естествено има и интернет и е много трудно 40 минути да се задържи по този начин. Вниманието, в смисъл, по-бързо би си отишла мистификацията. На четвъртата минута зрителите вече ще са превключили всички канали и ще разберат, че тук има нещо гнило. Да, че има нещо, което не е точно това. Така че, може би... Също това беше любимото оръжие на Куко, тъй като вие виждате, няма лъжа в предаването. Това беше и трудно после на прокурора да покаже, че има умисъл, защото за да те там подведат по този известния член 326, нали, трябва да се покаже, че там лицата с умисъл са направили това. Но ето виждате,
нали, Татяна Ваксберг, тя пита колко легла имате. Тя задава един реален въпрос, както може би се задава в други ситуации, когато има криза. Така че нито филма, който се излъчва, действително има такъв филм. Т.е. никъде не е казана някаква... Представителя на гражданска защита е представител на гражданска защита. Да, никаква такава фалшива информация. От друга страна, това е класически начин да манипулираш зрителите, когато им казваш просто част от истината и спираш изречението до там, докъдето на тебе ти трябва. Говорих с колегите си. Беше време без правила, ми каза една обичана и скъпа правеха за мен. Правеха се правилата по това време. Новите правила се правеха просто. Движение. Не е било без правила, движение се прави. Самия факт е на 20-та минута или някъде от апаратната започнаха да пускат крол върху предаването. Вие гледате студентска програма. Колко усетиха се, че... Защото се подпалиха телефоните. Помниш, Стефан Савов се опита да спре телевизията. Влезе и пита откъде спира телевизията. Долу на портиера. Да. Със сигурност се е ядосал, след като е видял кадрите, които ние ще си припомним сега. Тук що получих знак от колегите, че от обект се е върнала Светослава Стаева. Веднага, що материалът бъде монтиран, ще ви го покажем, уважаеми зрители. Само преди броени минути от Министерския съвет се завърна Моника Янова. Нека видим точно какво става в правителството. Вече 2 часа и 43 минути продължава спешно свиканото заседание на Министерския съвет. Журналистите не са допускани в сградата. Стоим отвън и чакаме да ни се даде информация. Плуваме в информационна мъгла. Повода за свиканото извънредно заседание на Министерски съвет за сега остава неизвестен. Говорителката Надежда Михайлова съобщи, че официално заявление се очаква по телевизията от президента или от министър-председателя. Това, което прави впечатление е, че пристигнаха лидерите на основните политически сили. Обикновено те не участват в заседанията на Министерския съвет. И още нещо, нито един от министрите до сега не е напускал кабинета, в който се заседава. За сега очакваме информация. Току-що колегите ми подадоха знак и аз виждам тук на контролния монитор Зоя Василева, която очаква пряко включване от Народното събрание. Добър ден, уважаеми зрители. И българският парламент днес е свикан на извънредно заседание. Причините за това все още не са уточнени, но моите колеги от парламентарния екип се опитват да направят всичко възможно, за да съберат повече информация, която вие ще видите пряко в нашето директно предаване. Уважаеми зрители, извиняваме се за лошото качество на репортажа на Светослава Стаева, но сме длъжни при всички положения да ви информираме с това, което става в страната. Добър ден, Българска телевизия. Какво ме пазите тук? Не знам, нищо не мога да ви отговоря, не мога нищо да ви кажа. Моля ви се. Аз... Просто не трябва моля да снимате, моля, не може, моля. Налага се да завърша този репортаж не от другаде, а от българска телевизия. Завърнахме се току-що от един отчаян опит да проникнем в АЕЦ Козлодуй. Но както се убедихте сами, военните отклоняват всички коли и допускат вътре само военни машини и бетоновози. А вече имаме и пряка връзка с президентството. Там ни очаква Екатерина Генова. Току-що в сградата на президентството влезе президентът на републиката. Той не пожела да каже нищо, тъй като много бързаше. Освен това, ни беше обещано извънредно обращение към нацията. Журналисти в сградата все още не се допускат. Очакваме извънредното обращение. Очаквайте и ново включване от тук. Ето тук играта загрубява, момчета. Давате си сметка, нали? Другото всякак можеше да мине. Народът е изтърпял, има и още какво да изтърпи. Политиците. Политиците разбират, че тяхната власт е нищо в сравнение с властта, която може да придобие телевизията, стига да поиска. И то не за да се шегува, а за да поведе хората в една посока. Посока срещу политиците, срещу техните често неадекватни действия, особено в страшни, катастрофални ситуации за държавата. Имаше по време на делото всъщност един... имаше няколко любопитни епизода, но единия беше, когато настойчивият прокурор питаше Димитрий Иванов като свидетел, кой има право да спира националната телевизия. И Джимо като интелектуалец, който изправен пред такъв интелектуален въпрос, искаше да отговори подходящо, каза на прокурора,
Централния комитет на Българската комунистическа партия. Той има право да спира телевизията. Тук прокурора, който следваше своята елегантна линия, му зададе въпроса председателя на Народното събрание, може ли да спре националната телевизия? И Джимо каза пак непоколебимо да, ако е от Централния комитет на Българската комунистическа партия. В същност тогава това предаване накара цялата политическа класа. Аз съм сигурен по това време, че Стефан Савов абсолютно добросъвестно се опитал да се намеси, виждайки ситуацията, която се получава. Но в същност те си зададоха въпроса, кой има право да натиска копчето. Кой има право да пуска и да спира телевизията. Да добавя, че премиера по това време каза малко дни по-късно, че всъщност се научил, че нещо май става в Козлодуй от майка си. Което беше причина да бъде пометен на цялата градска отбрана, защото никой не може да каже вярно ли е, не е ли вярно. Но знаеш ли, в отговор на това, което ти каза, само едно изречение. Предаването завършва с един клип. Може би ще го видим. Който е отговор на този въпрос? Не ми изяждай, ако обичаш. Десерт. Десерт. Председателя на Народното събрание по това време, Стефан Савов, съвсем наистина, ама наистина, идва на входа на телевизията. Точно така. Следва схватка с полицаите, които са дежурна охрана на обществената медия и които, разбира се, не го пускат да дръпне шалтера. Те и не знаят къде е този шалтер, да го пускат. А и никой не знае, защото няма шалтер на телевизията. С вас ли да си го говори? Той е още по-забавен епизод, тъй като влиза председателя на Народното събрание, а тогавашният дежурен си говори по телефона. Той даже, защото диалогът е бил доста остър, той му е казал да си остави слушалката, защото влиза председателя на Народното събрание. Тук въпрос е на някакво уважение. Когато влиза човек с такъв ранг, който е първи или втори в държавата. Първи в държавата, по който нали, да, реално. Трябва по друг начин, примерно този, който е официалното лице, което представлява тази държава, нали, не да продължи да си говори по телефона, защото трябва да се купат една опаковка с яйца, да речеме. Но да речем още от това влизане и неговата намеса всъщност обаче може би щеше да бъде още по-некомпетентна, ако бяха спряли така нареченото спряно предаване, защото всъщност тогава то нямаше да има финал. А все пак ние бяхме и се намислили как да завърши и как ние да кажем, че това, което сме показали, не е вярно и да обясним защо сме го направили. А ако той в този момент му бяха позволили да натисне копчето, е тогава вече спряно на спряно предаване и става малко като реконтра. Връщаме се в времето назад с подробности, както обещахме на зрителите. Пазителят на телевизията си говори по телефон. Коридорите са обичайно празни за неделя след обед, защото който е имал да си свърши записа на предаването си го е свършил. Монтажите са приключили. Само колегите от информация са на бойния си пост, както се казва. Кой започна да ви звъни? Кои бяха първите, които се обадиха в апаратната? Имаше ли реакция? Защото, в крайна сметка, ние пояснихме. Предаването е минало на ОТК. Цялата телевизия се е знаело за какво става дума. С днешна дата някои от репортерките, участвали в предаването, казват, не постъпиха много честно. Защото сте им обяснили на 2-3 и може би не сте им обяснили ефекта, който със сигурност сте очаквали да получите от това предаване. Абе, наистина не вярвахме, че стане така. Първо, ние не бяхме аз не знам Петър да е бил, но повечето не бяхме в телевизията в деня на излъчване. Нормално. То се правеше много по-рано, 14 дни по-рано, колко беше, 10. Не вярвахме заради някакви неща, които на нас ни се струваха очеизваждащи, а пък хората не са ги видяли. Например, че този филм е през лятото, се развива действието, или определено не е зима, който е документалния, а вънка си имаше сняг по това време, беше си 23 декември. Пак казвам, филма е от част от онази задължителна програма за обучение в такива ситуации. Лятно. Така че той може да е сниман и през лято, и през пролет. Не, ние го пускахме като репортаж, то не беше като уж филм. Като репортаж, да. И много други такива неща има. По време на самото предаване, че става нещо ужасяващо, се разбира от реакцията на околните, а не реакция вътре, в телевизията, на която клета телевизия. От тогава, чак до днес, все се намира някой, който да иска да спре шалтера. Аз влезнах в телевизията, точно когато беше влезнал Стефан Савов. Да, точно така. Аз сетих. И отвънка се бяха събрали хора. Да. И някой
А аз така съвсем ербаб, момче на 23 години, и някой казва, жена ми е бременна, как може такова предание? И аз го погледнах и казах, кой го е направил това предание? И аз казах, а като е бременна жена, ти какво правиш пред телевизията? Аз направих това предание. И от този момент всички материализираха един от злите гении. И тогава, между другото, Стефан Савов ме спаси, честно казано. Той каза, не, моля ви се, без ексеси. Господин Коробашев, минете ми зад гърба. Това беше на края на самото предаване. Преди малко каза, време, в което се пишеха правилата. Новите правила. Новите уроци за медиите и за медията. С главна буква. Как убедихте колегите, които познавам, безкрайно цени и уважавам, които по това време боравеха само с факти, само с истината и се стремяха наистина да променят лицето на телевизията, показвайки на зрителите новини от съвършенно различно качество. Новини, а не просто информационни бюлетини, каквито по времето на комунизма гледахме всяка. Аз искам да ти кажа, че по това време Куку, макар и да нямаше култов статут, двете си беше извоювало така положението на любимо скандално дете на БНТ. И за много от тия колеги беше кеф да участват. Истински. Сега Петър ги е убеждавал един след друг. Аз напълно май само с Тадарукова бях приказвал. Някой, който ми е по-близък, но знам, че Петър обиколи всички, за да ги навива, като тук щатен също, телевизионен човек. Защото ние сме им външни. И телевизията все пак беше излъчила вече преданието с Петър Младенов, сваляна, пускана, за Куко говоря. 41 предавания. Предаването беше спирано, както ти казваш. Още второто или третото Куко беше спряно. Не беше и много необичайно едно предаване да се спира и да се пуска, защото много се меняха критериите и много не беше ясно какво е допустимо и какво не е. Така че аз мисля, че още второто или третото Куко беше спряно, а пък и Куко като че ли обичаше да го спират. Това също да го кажем. А от друга страна сега... Може би това е и част от легендата, Куко. Сигурно, защото ако не беше спирано, то нямаше да бъде. Но другото нещо е, извън това да кажа, че все пак имам толкова гениални качества да уговоря 10 новинара, които нищо да не им кажа, пък те да излезат и да кажат тези неща. Да кажа, че по това време с уважение към екипите на новините на Националната телевизия, може би това, може би аз съм бил по-малък, може би аз съм ги гледал с други очи, но това е най-блестящия новинарски екип, събиран някога в българска национална телевизия, не само БНТ. И това беше времето, от което веднага след това 3-4 месеца тръгнаха прочутите екип 1 и екип 2, отличната двойка, която споменах, Митко Цонев с Владо Беряно. А една блестяща поредица от тук всичките репортери, които ще ги видите, всеки един от тях беше звезда или фигура по-нататък в своето развитие. И в момента. Като Зоя, които ги няма между нас. Да, така че всичките тези хора да бъдат пределно наивни и чак пък да не разбират, нали, малка не, бяха, не разбрах. За шамарите после ще говорим сега. Аз се опитах да провокирам колегите си от по света и у нас днес, водещите на Централната информационна емисия, колежката, която отразява президентската институция, колегите, които следят работата на парламента и Министерския съвет. Ето какво ми се получи. 91-а съм бил на 2 годинки. Нищо не помня. Когато излъчено Козлодуйското Куко, съм бил на 13 години. Много ясно си спомням само един кадър. Една бяла Волга, най-вероятно или Жигула, с едни високоговорители, обикаля и съобщава, че трябва да се вземат предпазни мерки. Първо да кажа, че тогава съм била на 15 години и чудесно си спомня много неща. Конкретно предаването и начина, по който се прие в семейството ми, съм го отразила като спомен в тези години през реакцията на моите родители. Помня страха и след това гнева, който настъпи. Когато се разбра, че това е една шага, която обаче може да коства човешкото здраве. Бях на 20 години, още не бях в телевизията. Не го гледах. Бях студентка в Софийския университет, българска филология учих. Предаването не го хванах от самото начало. Бях някъде, мисля, че на среща с мои приятелки. Прибирам се вкъщи и родителите ми гледаха телевизия и по-скоро прочетох едно очудване в очите им, дали това, което в момента върви по телевизията, е вярно, доколко е вярно, защото все пак студентската програма Куко беше програма, която се приема като
по-развлекателна, а иначе сериозните новини, истинските новини се съобщаваха в По света и у нас. Оценката ми за това предаване тогава е, че то е провокативно. Било за времето си абсолютно провокативно. Социален експеримент, както го нарекох с коментарите във времето. Може би е бил необходим, за да се види как действат институции. Точно заради изхода от онова време на затвореност, на липса на информираност, на прикритост, на скрита информация. Може би е било необходимо, за да се стигне до такъв вид провокация и да се види каква е сила е телевизията. Ако предаването с своята кукла, с своите лица, със своя обичаен стил беше предположило една такава катастрофа или я беше съобщило в стила, в който така или иначе е характерен за предаването, това никой нямаше да предизвика такива реакции. Но ние всъщност гледахме новините, имахме нагласата, че предаването е прекъснато от друга програма, каквато са новините, институционалните новини на Българската национална телевизия, от която сме свикнали и до ден днешен знаем, че научаваме най-точната и вярна информация. И това предизвика огромния шок всъщност. Защото е предизвикало паника сред хората. Защото е предизвикало... защото работи точно върху най-големия страх по това време на хората. И може би това е проблема на предаването. Силата на телевизията тогава показа, че твърде много хора, дори и мои лични познати, взеха мерки. Облепваха прозорците си с всякакви оплътнения, пиеха йод. В телевизията винаги е била първа власт, според мен. Ако сега всички телевизии, това, което говорихме, направят експеримента, който БНТ тогава е направил, според мен хората тотално ще бъдат заблудени, няма да се усети, че това е някакъв тип шега. Аз не бих се съгласила, не съдя по никакъв начин колегите си, които са участвали на времето в това, но времената са били други, пак казвам. Според мен рискува след това да загуби доверието на аудиторията в един момент. Ако участваш в шега и заблудиш хората, макар и дори само за 30 минути, макар и след това да посочиш, че е шега, как тези хора ще вярват отново след това? Днес ми е лесно да ти кажа, че никога и в никакъв случай не бих участвала в подобна шега. Не бихме направили нищо такова. Категорично. Защото първо работя в телевизия, която чието най-голям капитал е доверието. И ако ние загубим него, губим всичко в БНТ. Ако хората искат да проверят една информация, вярна ли е, те си включват БНТ. И ако ние си направим такава провокация, такава шега, защото аз смятам това всичко, че е шега и забавление, като основа и като идея, смятам, че ние ще загубим изключително най-важния си капитал – доверието. Какво би ти казал президента Радев, ако те види днес, след като вчера си участвала в такава шега на своите колеги? Ами, трудно ми е да се поставя от негова гледна точка, но ако си представя, може би би казал, е ти наистина ли? Защо? Шамари. Започва да летят шамари. Колегите от новините са първите, които понасят буквално, в буквалния смисъл, наказания тук в телевизията. Вас обаче не ви спират. Какво се случи на другия ден тук? Кой ви извика? Генералният директор, програмния? То Петър ще я разкаже. Аз искам съвсем кратко да разкажа един епизод, който не съм разказал. Поне за куко сме казали почти всичко. Едва ли има нещо да не сме спестили? Няма нужда да го спестявам. Дни след това, може би ден или два, Румяна Озунова, един велик журналист български, видял вече не е между нас, прави първо студио на Радио Свободна Европа от България, от София. За пръв път в историята на Свободна Европа то ще се излъчва от София. Винаги е било пропагандното предаване, излъчвано от Мюнхен, което се слуша тук, последици и така нататък. Това е изключително събитие в нейния живот. Тя е много близка на моето семейство. През всички тия години на емиграция поддържала тайни връзки с баща ми, информира един от източниците, които са информирали какво случва в България, той. И тя ме кани мене в това шоу, защото тя е супер професионалист. И цялото предварително предаване, което си е направил панегирик на свободата, хора, доживяхме нещо невероятно, Свободна Европа излъчва от центъра на България, от София. Това отива в коша. Аз сядам срещу нея, хлапе, надявам се на благосклонност. Всички вече ни хейтат, сире, поискат да ни избият. Петър ти разказа какво случва пред телевизора. Всички вестници бяха гръмнали на първа страница, обесете ги. Сядам се с нея и се надявам на някаква благосклонност. Най-малкото заради общата ни.
Тя казва, сега ще ви пусна един запис да го коментират. И пуска от радиото телефоните, в които разни майки вият наистина като турномагорелски вълци по телефона. И казват, ужас, умираме, децата ни загиват. И казвайте, сега коментирайте. Кво направихте? Що го направихте? Публичният натиск беше страхотен, 3-4 дена и се пропука, мислите, с Гого Лозанов. Първия, който се опита да обърне палачинката, беше някакъв публичен коментар на доцент Лозанов, който каза, чакайте малко, това има по-важна страна от това, кой се оплашил и кой пил йод. И тръгна разговора за медиите, за властта. Много по-важната страна. Да, но първите три дни бяха на истори. Да, може би след... имаше един първоначален гняв и съвсем нормален и разбираем в хората. Наказанията. Интересуваме съвсем конкретно. Да, едно от най-любимите ми писма, ние получавахме писма много тогава, и една баба ми беше написала в началото на писмото, да те убият там, да те осъдат, каквото се сетиш, нали? Казва, аз като почна това предаване, видях, че няма се живее повече, и казва, сготвих, вика, това петле, дед го бях приготвила за внучето за Коледа, ако сготвих. И вика, когато ти се появи и каза, че това е било шега, вика, и залъка ми преседна, казва. И тя в... докато тя го е писала писмото дълго време и накрая казваше, бе, нека да не те убиват. В смисъл, тя преживява и тя... Както ние преживяхме нашия катарзис, това модерно преживяване сега, така и тя беше преживяла катарзис и беше върнала лент и беше казала, абе, айде да не ви убиват и това, обаче казва да ми купиш едно петле и да ми го пратиш. Това беше изкуплението. А иначе по темата... Купи ли петле на баба? На всичкото отгоре не. Наистина не те е срам. Мен не ме е срам за толкова работи сега за едно петле, но въпросът е, че тогава си спомням, че поне се дигна политически темата, че примерно режисьор на преданието е ни дал гафари, пък той искал да свали първото правителство на СДС. Искам да ви задам един съвсем конкретен въпрос, защото това е така клюка, която съм чувал. Вярно ли е, че са ви предлагали и политическа сделка? Ясно е, че ви обвиняват в опит да клатите правителството на Филип Димитров, че са ви предлагали директна политическа сделка, да хвърлите цялата вина върху Недял Алгафари, за да може той като комунист да... Сега, освен това, сега ние с Любо да кажем, ние не бяхме там, Недял ни заключи в една стая и монтира предаването. Сега, както и репортерите да кажат... Но е вярно, че са ви предлагали такава сделка. Петър Курумбашев ни каза ние какво да кажем и понеже ние не разбрахме. Сега, нали, били сме заедно, па после се оказа, че не сме били. При мен беше, че там, който беше от ръководството на телевизията, няма значение кой е бил, ме извика и каза, че... Как да няма значение кой е бил, бе, човек? Не, няма значение кой е водил конкретния разговор, ми предложиха или да си... че напускам телевизията. Аз съм казах, аз ви предлагам, тъй като знаехте, вие да ме уволните дисциплинарно. И не ме уволниха. Стана като с петлето. Започва дело. Няма, не знам поне да има политическо предложение. Да. Мисля, че Филип Димитров ти беше казал, аз съм наясно, че не сте го направили умишлено, ама конюнктурата е така, трябва да го използвам. Нещо подобно ти беше казал. Нещо беше в този смисъл. Но няма, като... нали, на клеветета Алгафари не е имало такова. Поне аз не знам. Да, аз, например, пък бях правил тогава клиповете на СДС Център, така наречената организация. Да. Това беше всъщност БСДП и всъщност и Филип Димитров много добре знаеше, че аз бях много близък с Петър Дертлиев. Петър Дертлиев току-що не беше влезнал в парламента и, да речем, имаше някакви вътрешни такива любови между различните СДС-та. Но сега да се изкараме и политически дисиденти от това, че ние сме направили едно предаване, което наистина аз мисля, че бяхме подценили, макар че искахме да покажем силата на телевизията, ние самите бяхме подценили силата на телевизията. Ето това, малко като едно дете, чаках което, да чуя през цялото време на разговора. Ето това чука не чакахме. Значи, това е като едно дете, дете си играе с кибрита и му е много забавно, обаче малко не си дава сметка, примерно, че ламперията е дървена и може да има и по-голям ефект от това да драскаш клеч. Започва прословутото дело номер едно, което обаче вие отново успявате да превърнете в фарс. Да си припомним един репортаж от тогава. Точно по това време, когато избухна козлодуйското предаване, се разчуи заканата на Огнян Сепарев за това, че бил заложил три бомби в българска телевизия. Едната имаше мнение, че е била именно нашето предаване. Втората пък днес се оказа, че била заложена в Софийски градски съд, коя ли ще бъде третата. Иначе нашите момчета на дело пристигнаха като на дело. И дали защото оная приказка за покорната глава, дето Сабия не я се чехич, не иде за тях, дали защото българското правосъдие бави, ама не забравя, дело може би ще има.
Господин Курмбашев, смятате ли, че съм виновен? Разбира се. Извинявайте, обърках въпроса. Не, не, вие сте виновен. Господин Курумбашев, и все пак, каква беше целта на вашето предаване? Какво не успяха да разберат зрителите? Целта беше да се предупредят хората за нещо, но остана повече злоба, отколкото поука. Как се чувствате на 25 години вече подсъдим? Еми, това е голям шанс. Ами не, един приятел каза тази година едно до година две. Добър ден, господин Дъртлиев. Според вас трябва ли да има такова дело срещу Куко предаването? Само Куко хора могат да искат да има такова дело. Как ти името, мой домче? Ни да. Ни дал. Кой си взел? Ни дал, ни взел. Значи, казвам ти, момче, на тебе ще има много да знаеш хубава къща. И пак към 22 декември 1991 изведнъж, близо 50 минути след като официалната програма на единствената тогава телевизия е прекъсната и зрителите с смесени чувства гледат извънредната емисия новини в очакване на специално изявление на президента на Република България, то изявлението прозвучава. С гласа на Васил Василев Зуека. Уважаеми зрители, ще чуете извънредно обращение на президента на републиката доктор Желю Желев. Драги сънародници, въпреки създалото се положение, не трябва да има място за паника, защото все още с вас е студентска програма Куку! Еее! Спокойно, спокойно, уважаеми зрители, не се шашкайте, не се шашкайте! Това беше само една малка шегичка от мистер Куко. Всъщност, какво ли съм се разприказвал и аз? Петьо, ела за малко. Всъщност, пардон, уважаеми зрители, имам особената чест да ви представя отговорния редактор на студентска програма Куко, Петър Курумбашев. Заповядай, Петре, заповядай, седни до мен. Мисля, че ти дължиш... така да се каже, едно огромно извинение или по-точно обяснение пред нашата аудитория. Уважаеми зрители, както вече разбрахте, всичко, което сте видели е шега. Поднесената през последните 50 минути информация е чиста проба лъжа. Това, което видяхте, никога не се е случвало. Надявам се, че няма и да се случи. Но ако някой от вас се е изплашил, искрено се радвам. Радвам се не защото сме предизвикали страх. Радвам се, защото сте ни повярвали. Това, което ценим най-високо, е вашето доверие. Някои наричат средството за масово осведомяване четвъртата власт. Това не е вярно. Средствата за масово осведомяване и на първо място телевизията са първата власт. Всяка власт, независимо от това дали управляват сини, червени или зелени, не ви казва цялата истина. Управлява така, както изискват собствените интереси. Ние сме единствената власт, която има интерес да ви каже цялата истина. Или поне да се опита да ви доближи до истината. И ние ви обещаваме, че ще ви я казваме винаги. Защото това е смисъла на нашата работа. Едни хора живеят, и то не е лошо, като лъжат или като премълчават истината. Други се стремят да я кажат винаги. Въпрос на житейски избор. Ние сме направили нашия избор. Затова вярвайте ни. Най-накрая искам да ви призная, защо всъщност реших да разровя стари таленти? Защо поисках отново да заговорим за атомното куко тук с БНТ за винаги? Финала на предаването е един много кратък отказ от филма «Телевизионна мрежа». Аз лично си спомням този отказ много по-ярко, отколкото останалите и в извънредната емисия, и в предаването. И тъй като не можем да излъчим откъса, искам да прочета и на вас, и на зрителите нещо, което е развълнувало милиони в Съединените американски щати през 1976-та и нещо, с което вие искрено сте се надявали да развълнувате милиони на 22 декември 1992-та в България. Искам да се разгневите. Не ви карам да вдигате бунт. Не искам да протестирате. Не искам да пишете до избрания от вас президент, защото не бих могъл да ви посъветвам какво да пишете. Нямам представа какво да правим с депресията, с инфлацията, с военния бюджет, с нарастващата престъпност по улицата. Единственото, което знам,
е, че най-напред трябва да се разгневите. Вие трябва да кажете, по дяволите аз съм човешко същество, животът ми има стойност. Искам да станете от местата си и да отидете до прозореца. Още сега. Искам да отидете до прозореца, да го отворите, да подадете глава навън и да изкрещите. Вбесен съм и повече няма да търпя, казва героят на Хауърд Бил. Защо хората не помнят този съществен отказ? Отказът, който осмисля 50-те минути преди това. То беше цял клип, не беше само този отказ. Да, след това тръгва клип с който лицата на телевизията. Популярните лица на телевизията се върват върху музиката, в която се пее I got the power. Аз съм силата. В изявлението, финалното на Петър Опцов, ето е казано почти всичко. Вътре има и автоирония, разбира се, той е с някакъв младежко дразновение, ние сме направили своя житейски избор. Силата ли са днешните медии? Сила са, уважаеми господа, политици. Сила са, разбира се. Сила са и са точно толкова деструктивна, колкото бяха и тогава. И точно толкова конструктивна. Тоест, те са едно средство, което може да бъде използвано всякак. Виж, машината, медията е машина, машината не може да промени човешката природа. Това е също като спора за хартиените бюлетини в момента. Но тя може да ограничи свободата. И всъщност големия спор е медиите разширяват ли полето на смисъла и свободата или го ограничават. И дори тогава, преди толкова години, въпрос е бил същия. Информацията разширява ли полето на свободата на гражданина или му я ограничава? Ограничава ли му какво да мисли, какво да види, какво ще чуе и какви изводи ще си направи? Да. Превеждайки го даже към днешните времена, защото тогава нямаше социални медии, всъщност това, което би трябвало да ни прави по-свободни сега, бихме казали, сега би трябвало да сме много по-свободни и това наше поле да е много по-голямо, защото сега имаш социални мрежи и можеш да научиш какво се случва в Палау. За секунди. Нямаш нужда, между другото, от медиатор, едва ли не всичко ти се поднася. И изведнъж много хора, пак отново може би от щатите, защото оттам тръгнаха основна част от мрежите. Сега има някаква част, да речем, от Китай, но си зададоха въпроса, всъщност те не са ли обсебени, а и до голяма степен контролирани от тези мрежи. И тези мрежи, между другото, не знаят ли много повече за самите тях, дори от самите хора. Така че тук е много така философски, задавайки въпроса, разширявайки полето си за свобода, дали не ставаме още по-несвободни. Това е нещо, което се случва очевидно с социалните мрежи в световен мащаб. А мисля, че и по някакъв начин се случи и с нашите медии в тези 30 години. И може би с това, с което започнах в началото, вместо да видим този гняв и тези гневни зрители, към които призовава водещия на телевизионна мрежа, ние имаме все повече щастливи кокошки и все повече щастливи зрители. Мен думите на Хауърд Бил, героят в телевизионна мрежа, винаги ще ме връщат към мисли за честта на професията. И за това как днес тази чест често е смачкана до нивото на злободневен хейт. Осъзнават ли днешните журналисти своята сила? Ако да, няма как да не признаем, медиите са сила. Дори това, че всеки може да бъде медия и всеки може да упражни своята сила, силата на своя талант да пише, да създава новини, да се вглежда в подробности от битието ни. И въпреки това, институция като БНТ е именно институция. Точно заради това, защото всеки вече може да бъде медия. И това, което казаха днешните репортери, нали, че най-страшното е единствения капитал на БНТ, доверието, нали, градино през годините, и че ако го загубят, губят всичко. Абсолютно правилно. Да, всеки може. Аз съм сигурен, че имам последователи в социалните мрежи повече от половината телевизионни предания в момента. Но това не ме прави достоверен източник. Да, може би забавен, може би развлекателен, може би по-интересен от конкретно предаване, но аз не съм достоверен. Достоверен е институцията. Сега сте Вано 29. БНТ. И всяко нещо създава своето противоположие. Тая брутална свобода на социалните мрежи и на всякакви фейк медии, които се появяват електронни, дигат цената на институционалните медии. И най-важният урок, който научиха от атомното куко медиите и журналистите, е урокът за отговорността. И доверието. Мисля, че все пак и радостта от манипулацията, да си го кажем съвсем приятелски, един от най-любимите ми образи, имам десетки от куко, но може би е този, който
Марта Вачкова е щастлива гражданка и винаги случайно репортера е среща нея. Тя е дежурата случайна гражданка. Да, това е, тя е гражданката. Не, по-лошо е. Тя винаги нещо казва хубаво за правителството. Обикновено я хващаме под колоните на Министерския съвет. Да. Най-случайно тя е там. Нали, как е прекрасно и така нататък. И зад нея винаги се завира, минава, както си обичат сега, нали, минава точно тук Макчиев. Кой казва, какво бе? Цените били добри. Такива цени, човек не може да издържи 3 дена с тях. Това правителство, когато и до се отидеше е късно. И той пък е обратния контрапункт, като ние показваме, че смисъла на анкетата са случайни граждани, които очевидно са подбрани от нас, които очевидно случайно се появяват във всяко предаване. И очевидно всеки път казват нещата, които трябва да се кажат, но ние твърдиме, че най-случайно сме ги хванали, пък те виж, токовиш, случайно ни казали това, което искаме. И мисля, че тази игра на едни млади хора, които се забавляваха с това да покажат как през манипулацията могат да ти кажат това, което всъщност искат да ти кажат, беше нещо много симпатично. И ние да кажем, че бяхме така приятно, средно изпуснати от ползвайки статута си, може би, както каза Любо, на любимо дете. Не случайно ви срещнахме в нашото студио и не случайно ми казахте това, което очаквах да чуя. Много неща ни свързват с БНТ завинаги, уважаеми зрители. Днес поговорихме за още едно от тях. Остана ми само да ви благодаря, че бяхме заедно и да ви кажа, гледайте и вярвайте на новините на БНТ. Те не се шегуват с никой и никой не може да се шегува с тях. Доверете ми се.